Здравейте! Добре дошли в моя канал в YouTube. Днес съм ви приготвил една изненада. Ще направим един по-различен вариант на традиционните кюфтета по-чирпански, но с пилешка кайма. Ще го направим апетитен от първия път с олиокалякра първа преса с ароматни билки. Да започваме! За приготвяне на ястието трябва да се направи кайма от пилешко месо. Звучи лесно, обаче ако нямаме машинка, за да се улесни процеса, ще го смеля с чопъра. Пилешкото месо трябва да го срежа на по-дребни парченца, за да може да се смели по-лесно. Около 600 грама. Приблизително гърдите на две пилета. Това, което ще уплътни каймата е нишесте, белтък и магданоз. Използвам натурално пшенично нишесте или пък царевично, без значение. Така че сега слагам и част от магданоза. Така, без да го режа, той ще се наситни. Не повече от чайна лъжичка сол. И малко кромит лук. И една част от каймата е готова. Това е по-бавният процес, когато правя всичко по-отделно. Слагам в купата, където после трябва да объркам с един белтък. Ето виждате как можете за секунди с един чопър да си направите пилешка кайма за супа топчета или пък за пълнени чушки, колкото и странно да звучи. Ето я. Отново. Пилешко месо, малко лук, сол, магданоз. И нишесте отново. Можете да смелите месото. И ако нямате нишесте, да сложите галета. Целта е да се уплътни каймата. И сега, казах, че ще сложа белтък. Каймата стана малко повече, може и цялото яйце да се поеме. И затова всичко е в купата. Омесвам добре каймата. 10 минути отнема меленето на кайма по този начин с чопъра. Тъй като видяхте, всичко се прави на етапи. И така като имаме такава кайма, може да се направи и руло стефани и всякакви импровизации по темата. С много по-нисък процент на мазнини. Пилешкото месо е предпочитано от все повече хора, които пазят талия и се грижат за здравето си. Така, като я омеся, я оставям на страна и преминавам към приготвянето на соса. Този прекрасен прочут сос с много домати, зелен пипер, чушки и ароматни подправки, които ще внесе специално от олио с чесън, босилък и сушени домати. И за да е в унисон с здравословното готвене, ястието не се пържи. Следователно, ароматните зеленчуци, кромит лук и зелена чушка ги слагам в фенджерата, сипвам ароматното олио и малко вода и така оставям да се задушат. Може да ви прави впечатление, че обръщам ножа винаги, когато премествам даден продукт с обратната страна, защото ако направя това движение, първо ми се къса сърцето, защото това е най-сигурен начин да захабиш острието. А най-лесно човек се реже с изхабен нож, затъпен. Когато има вече и червени пиперки, могат и те да се сложат, но зелената чушка си е емблематична и характерна за вкуса на соса. Още от сега, щом усетиш аромата на тази мазнина, знаеш, че ястието ще е много вкусно. Важно обаче да се знае, че когато използваме този тип олио, калякра първа преса с ароматни билки, трябва да се разклати бутилката, защото ароматните билки са на дъното, нормално, и разклащаме. Едва тогава готвим. Можем да го използваме за пресни салати, за супи, за всичко. Слагал съм го на боб, слагал съм го на мусака, винаги се получава много вкусно. От първия път. Следователно, слагам от мазнината 4 супени лъжици и по този начин забравяме за подправките. Нищо друго не се слага. Сипвам малко вода. Няколко супени лъжици, 4 да бъдат на око. И слагам зеленчуците. На някои места казва, това е студена запръшка, колкото и странно да звучи. През това време 2 картофа, нарязани на малки купчета.
Сега ще сложа малко сол и изчаквам 2-3 минути да се задушат зеленчуците под капак. Целина, за малко да я забравя. Също емблема на това ястие. Нарязана на малки купчета. Къщата веднага се изпълва с аромати на обичани продукти. Чесън, домат, босилек. Босилека в началото на моята кариера беше непозната подправка, защото се свърши основно с църквата, с гробищата. Сега вече във всеки ресторант салата капрезе я има с характерните листенца босилек отгоре. И като се задушат зеленчуците, трябва да ги поръся с сладък червен пипер. 1 до 2 чайни лъжички според вкуса ни. Аз ще сложа повечко, за да е вкусно. И е време да добавя картофите и домати. Разбърквам добре. И сипвам още вода. Сега около 200-250 грама домати, половин буркан приблизително, зависи от големината, разбира се. Накълцани, смачкани или пък, ако готвим с преси домати, настъргани на ренде. И е време да оформя кюфтенцата и да ги сложа в горещия сос. С мокри ръце, в случая ръкавици, вземам от сместа и правя кюфтенцата. Могат да са елипсовидни, могат и да са като топки и слагаме в горещия сос. Така като имате нишесте в каймата, отпада необходимостта кюфтето да се овалва в брашно или в галета. Около 30 минути са достатъчни ястието да е готово и вижте как изглежда. С достатъчно сос, обаче той все пак е много плътен, т.е. много течен, а трябва да стане плътен. За целта слагам нишесте с студена вода, за да го уплътня. Или с брашно. И винаги помнете, нишестето се разтваря или накисва по-точно с студена вода. С топла не може. И там става магията. Като сложим студеното нишесте в горещия сос, той се уплътнява. Вижте сега как става. Това са кюфтенцата. Една модернизирана рецепта от националната кухня. И да сервираме. За мен 3 кюфтета. За децата обикновено порциите са с 2 кюфтета. И сега сипвам от соса. Ще срежа първото кюфте, за да видите как изглежда. И ще опитам. Така кюфтетата стават много крехки и сочни. И търпение, че е горещо. С калякра първа преса с ароматни билки получихме традиционен богат вкус още от първия път. Опитайте един от 3 варианта следващия път, когато приготвяте любимата си рецепта. И ще се убедите, че комбинацията от билки придава чудесен вкус. Желая ви много настроение и добър апетит! До нови срещи! Довиждане!